на землі сподобі, чистим серцем тебе славити. Воскресение Твое, Христе, спасе, ангели поют на небесе, и нас на землі сподобі, чистим серцем тебе славити. Воскресение Твое, Христе, спасе, ангели поют на небесах, и нас на землі сподобі, чистим серцем тебе славити. Воскресение Твое, Христе, спасе, ангели поют нам небесе, и нас на землі сподобі, чистим серцем тебе славити. Воскресение Твое, Христе, спасе, ангели поют на небесах, и нас на землі сподобі, чистим серцем тебе славити. Воскресение Твое, Христе, спасе, ангели поют нам небесе, и нас на землі сподобі, чистим серцем тебе славити. Воскресение Твое, Христе, спасе, ангели поют на небесах, и нас на землі сподобі, чистим серцем тебе славити. Воскресение Твое, Христе, спасе, ангели поют нам небесе, и нас на землі сподобі, чистим серцем тебе славити. Воскресение Твое, Христе, спасе, ангели поют на небесах, и нас на землі сподобі, чистим серцем тебе славити. За да се удостоим да изслушаме Святото Евангелие, Господа Бога да молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премъдрост с внимание да изслушаме Святото Евангелие, мир на всички. И духом и Твоему. От Матея Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Като мина събота на разсъмване в първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камъка от вратата гробни и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехата му бяла като сняг.
И пазачите, оплашени от него, се разтрепериха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, зная, че търсите разпнатия Исуса, няма го тука. Той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ. И идете скорото, бъдете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите. И ето приварва ви в Галилея, там ще го видите. Наказах ви. И като излязоха бързо из гроба, те със страх и радост голяма се затекоха да обадят на учениците му. А когато отиваха да обадят на учениците му, ето Исус ги срещна и рече: радвайте се. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава свете единосущни и животворяща неразделна и Троица, всегда нине и присно и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробах живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий во гробе живот даровал. Разкръсне Бог и да се разкръснат враговете му и да бягат от лицето му, които го мразят. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий во гробе живот даровал. Разнеси ги, както си дим разнася, както восък се топи от огън. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий во гробе живот даровал. Тъй нечестивците да загинат от лицето Божие, а праведниците да се развеселят. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий во гробе живот даровал. Той е ден е сътворил Господ, да се зарадваме и развеселим в него. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий во гробе живот даровал. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във вечни векове. Амин.